Си ме разбрал. Другарю Сиромахов, Да. да бъдем демократични. Имате ли някакво парче подготвено от вашия албум новия "Вокални престъпления"? Имам. Както знаете, Да. господин Петров, Да? Слави не знае, но аз много се увличам по философията. Философията е моята страст. Моите любими философи са Георг Фридрих Хегел и Жан-Пол Сартър. Да. А Кант? И Кант не чак толкова. И аз не го харесвам. Някак си ми олеква. Просте. Олеква, да. Ще спрете ли с това безумен? И за да отдам моята почит към философията, аз създадох парчето, озаглавено "Феноменология на екзистенциализма". И предлагам да ви го изпълня, като от уважение към публиката може да изляза отпред. Да. Разбира се. Контакт с публиката ме зарежда. Заповядайте. Ще имам нужда и от известна подкрепа от оркестъра. Но нека да запея и ще видите. Ох, Хегел, ох, кеф. Георг Фридрих Хегел, голям кеф. Ох, Хегел, ох, кеф. Феноменология, голям кеф. Ох, Хегел, ох, кеф. Феноменология, голям кеф. Феноменолозите често сменят позите. Феноменолозите често сменят позите. Ох, Хегел, ох, кеф. Георг Фридрих Хегел, голям кеф. Ох, Сартър, ох, кеф. Жан-Пол Сартър, голям кеф. Ох, Сартър, ох, кеф. Екзистенциализъм, голям кеф. Екзистенциалистите ги измъчват глистите. Екзистенциалистите ги измъчват глистите. Ох, Сартър, ох, кеф. Жан-Пол Сартър, голям кеф. Ох, Сартър, ох, кеф. Жан-Пол Сартър, голям кеф. Благодаря. Аз не знам как да го изкоментирам дори това нещо. Ясно, че демонстрирате вашият при всички положения голям интелектуален потенциал, начетеност и така нататък. Запознати сте с... Завършили сте класическата гимназия. Защо ти е необходимо това сега? Това е по парчето "Ох, баня", ето кметицата си се помисва цицата. Нали? Това е една безумна песен, която е белег на прехода. Критици я определят като симитлийски чилаут. С елементи на тутракански фюжън. Така. Плюс това с цицата си е жив екзистенциализъм в крайна. Точно така. Начин на съществуване. Значи такъв ще ти бъде албума. Жан-Пол Сартър, голям кеф. Това ли ще е? Философски албум. Мисля, че има ниша за такова нещо. Те, дето слушат тия песни, не знаят какво е екзистенциализъм, със сигурност. Ето ще ги образоваме. Ще ги приобщим към Така е. философията. Ние не трябва да се подаваме на масовия вкус. Трябва хората да се възпитават. Точно, ние ли бе? Точно чрез масовата култура да сведем и такива философски понятия. Аплодираме господин Сиромахов, колеги. Благодаря. Това е кръстоносен поход за мен. Така е. Радвам се, че имам твоята подкрепа. Росен, ако искаш да действаме по същество.